Помогнете ми да посрещам с аплодисменти Адриан Кирилов. Благодаря ви. Все още не съм заслужила аплодисменти. Както стана дума, аз съм Адриан Илиев и поддържам адвокат Йорг, а това са координати за връзка с мен. Накрая на презентацията пак ще излязат, така че ако някому е интересно, може да ги запише. Това е сайта ми, в който има възможност да се плаща с биткоин. Не е особено трудно всеки един човек, който предоставя някакви услуги, да направи такава възможност и да приема плащания в биткоин. Сега да поговорим за криптовалутите в юридически контекст. Като разказа ми, ще започне с един малък преглед на историята на парите. Днеска в първата лекция се говори за това, но моят поглед е малко по-различен, така че надявам се да даде допълнителен нюанс. Всички знаете, че това, което днес наричаме пари, започва с бартерната размяна. Не само на стоки, както там пише, а и на услуги, която в последствие се развива до създаването на абстрактни единици, чрез които да е по-удобно да разменяме различни видове стоки. В момента, в който се появяват абстрактните единици, се случва едно универсализиране на измерителите на стойности. Първо с разни раковинки, после с камъчета, злато и така нататък. В един момент златото се оказва тежко, оставяме го в трезорите и притежателите на трезори ни издават разписки за това, че сме вкарали еди колко си злато в трезора. И за да ни е по-лесно, почваме да разменяме разписките вместо златото. Това отвързва системата, защото в един момент се оказва, че притежателят на трезора може да създаде няколко разписки в повече, за които няма злато в трезора. Следващия момент настъпва, когато държавите стават способни да монополизират емисиите на разписки. Те изземват правото за издаване на разписки или на това, което наричаме банкноти. Нали? И тогава се появява финансовият суверенитет на държавите, а именно правото им едностранно и без да се подчиняват на никого, да определят правилата на финансите. Оттам възникват данъчното, финансовото и наказателното право, от гледна точка на, имам пред на финансовия суверенитет. Данъчното право, а именно възможността на държавата да изземе от вас определена част от благата, които притежавате, за да ги използва по определени от нея начини. Съответно, вашето задължение да търпите това изземване, независимо дали ви харесва. Финансово право, механизмите на отчитане, на проследяване на потоците от блага и правилата, на които всеки, който оперира с блага, е длъжен да се подчинява. Тези механизми са насочени и към това да може да се осъществи данъчното право, в смисъл да се проследи какви блага имате и да се изземе от вас следващия се процент. И наказателното право, определящо различни състави на престъпления, които са насочени към опити за отклоняване от правилата на финансовото и на данъчното право. Опити да не платите своите данъци или да платите по-малко. Отпадане на златния стандарт, стана дума за него. Оттам следва едно още по-голямо отвързване на системата, а именно когато притежателя на трезора или вече банка или дори банкова система изобщо спира да бъде длъжна да държи каквато и да е връзка между златните или други ценностни наличности и издаваните разписки или банкноти или въобще парични знаци. Появяват се безналичните електронни пари вследствие на развитието на технологиите, от което следва още по-голямо отвързване, защото е достатъчно да се въведат определени цифри в един компютър. Т.е. вече дори не е нужно печатницата да отпечата разписки или банкноти. И последният етап са децентрализираните криптовалути, които отвързват нещата в още по-голяма степен, защото всеки един от нас може с не много сложни програмни компетенции да създаде собствена валута, да я пусне в обращение и да я ползва с приятели.
или с други хора, които вярват на този метод на обмен. Накратко, криптовалутния механизъм, да ви запозная с Ася и Боби, познавате ги от всичките подобни описания на технологии. Да кажем, че Ася има нужда от някаква консултация, Боби предоставя такива консултации. Между тях възниква връзка, юристите наричат правна връзка, в която един се съгласява да предостави консултация, другия има нужда от консултацията и придобива правото да я получи, т.е. право и задължение се свързват. И да кажем, че срещу това Боби получава пари. Няма никакъв проблем следствие на тази връзка двамата да бъдат удовлетворени от отношенията си, а също така парите могат да бъдат и биткоини, ако двамата са съгласни да го направят. Но на този етап да се върнем на парите в конвенционален смисъл и да погледнем няколко техни особености. Първо, парите са някакъв измерител и съхранител на стойност. Примерно там пише 1 евро, това означава, че ние притежавайки тази сума имаме стойност 1 евро и можем да получим блага на стойност 1 евро. Парите са средства за размяна, благодарение на тях Асия и Боби могат да обменят в случая консултации, информация и други услуги и стоки. И един ключов момент, парите са средство за управление. Който притежава паричната система и който взима решенията за паричната система, той може да управлява обществото. В криптовалутите има децентрализация, съответно управлението пада като функция. Никой не може да тури ръка на отношенията между хората и да определя какво да се случва от гледна точка на данъчна, финансова или наказателна. Ако системата е децентрализирана, криптирана и ако всеки може да създаде своя система и да я пусне в обращение. От това, разбира се, възникват проблеми от гледна точка на държавата, от гледна точка на юристите, от гледна точка на финансовата система. Измами с криптовалута. Когато една финансова система не е подложена на определени регулации и не е гарантирана с определена сила, в случая силата на държавния суверенитет, тя позволява с нея да се извършват измами. Или поне така се твърди. Друг е въпросът, че можете и в абсолютно легална валута да си направите вложенията и най-мощната банка в държавата за няколко месеца без никакви обяснения просто да фалира. Но това не е измама. Противозаконна търговия, когато валутата е криптирана, позволява обмен, който не може да бъде проследен от службите и те не могат да ви защитят от това да си купите наркотици. Няма никакво значение, че държавна сигурност в комунизма беше всеизвестно, че всъщност се занимаваше с продажба на наркотици, за да разложи Запада. Но това не е противозаконна търговия. Противозаконна търговия, ако вие си купите или продадете наркотици или други забранени стоки и услуги. Изпиране на пари. Когато не може да се подложи на наблюдение и контрол паричния поток, е възможно той да послужи за изпиране на пари, придобити от престъпна дейност. Също така е възможно да послужи за финансиране на тероризма. Според една хипотеза, Ботев и Левски са терористи, които са извършвали терор спрямо Османската империя. Данъчни и финансови измами, разбира се, когато оперирате с биткоини или с друга криптовалута, особено, примерно, Darkcoin, която е специализирана специално в анонимността и в така, прекъсването на връзката между притежателя и транзакцията и установяването на това, че е извършена такава транзакция от такъв притежател, е много лесно да се скрият определени финансови резултати и те да не се обложат с данъци. Съответно, няма да се подложат на финансовите правила, които са насочени към това да се съберат данъците. Всичко това заплашва под една или под друга форма държавния суверенитет или по-точно държавния финансов суверенитет. Но заедно с всичките тия проблеми е и най-големия проблем, а именно невъзможността за игнориране на все по-значителните потоци, които протичат с криптовалути, независимо, че те са непризнавани или дори някъде забранявани.
от което идват и вероятните опити за решаване на проблема. Предполагам, че така международните финансови среди и политически среди, когато така осмислят ясно какво се случва с криптовалутите, тъй като те все още не са го осмислили, ще се опитат да фаворизират и да легализират само определени удобни криптовалути. И ще се опитат да забранят останалите, които не се подчиняват на изискванията за това те да бъдат удобни. Предполагам, че ще бъдат налагани опити за електронен и технологичен контрол на финансите и на процесите с плащанията, с цел да се ограничи обменянето на стойност, което не е контролирано от съществуващите финансови регулатори. Тук възникват няколко правни аспекти, които като човек, който изхожда от правната концепция за защита на правата, е важно да отчета. На първо, свободата на стопанската инициатива. Ако аз предоставям услуги, за които някой от вас би се прецакал да иска да плаща, то няма никакво разумно право, което да ме лишава от правото да предоставям да проявявам тази стопанска инициатива. Ако ние двамата се разберем да си плащаме в биткоини, няма никаква причина някой да изисква от нас да не го правиме. Ако сме съгласни да с едно такова несъществуващо платежно средство да се обменяме. Презумпцията за невиновност, всички сте чували, тя изисква от държавната система да третира всеки един човек като невинен и като неизвършващ престъпление и като неизвършващ данъчни или финансови измами или финансиращ тероризма. В смисъл, системата често забравя този момент, но тя е длъжна всяка една транзакция в криптовалути да я третира като добронамерена и легална, освен ако не установи по неоспорим начин нещо друго. Нещо, което в така света на финансовите регулации доста често се забравя. Лична неприкосновеност и право на съобщения. Личната неприкосновеност на моя coin портфейл, който никой няма право да рови и да вижда дори, че съществува, освен ако не е доказано, че аз съм престъпник. И моето право да се съобщавам с всеки един от вас, в смисъл да ви правя транзакции или вие да правите към мен транзакции. Това е също вид съобщение. А свободата на съобщенията е неприкосновена. И няколко технически аспекти. Свободен софтуерен код, върху който стъпват криптовалутите, така, може повечето, а може би дори всичките. Това означава, че всеки може да прави такива платежни системи, без да иска от никого разрешение и без да чака нечия благословия. Децентрализирана мрежова архитектура на криптовалутите, което означава, че никой не може да постави под своя едностранен контрол системата. Вече не можем да говорим за държавен финансов суверенитет, можем по-скоро да говорим за общностен суверенитет на мрежата. Всеки един от нас, който е част от мрежата, който има един core wallet, който притежава запис на всичките извършени до сега транзакции, е гарант за цялата система. И алгоритми за криптирано съдържание, с които в първата лекция доста добре беше така изяснено значението на това нещо, които позволяват много трудно да се пробие системата и да бъде компрометирана. А това говори за нейната надежност и за доверието, което можем да имаме в нея. Общество и политика. Правото винаги е функция на обществено-политическите и икономическите процеси. То е последица от тях. Затова няма как да не засегнем и един такъв аспект. На първо място трябва да се отбележи инертността на юридическата мисъл за всякакви иновации. Правото е един от последните субекти в така обществото, които забелязват, че нещо се е случило, че нещо ново се е случило. И обикновено то закъснява с осмисленето на новите неща. Затова правото днес не е разбрало все още, че съществуват криптовалути и не знае какво да прави с тях. Тепърва ще има законодателни процеси, насочени към осмисленето и регулирането на криптовалутите. Опасения на политическите и икономическите елити
преди малко така дадоха репери във връзка с страха от загубата на финансовия суверенитет, а заедно с това и контрола върху потоците на благата, които хората осъществяват помежду си. Иновативният потенциал на електронните технологии, които технологии, подобно на Ренесанса, за който в началото се спомена, ни позволяват да влезем в комуникация помежду си, каквато досега не е била възможна. Независимо дали на правото, на властите или на някой друг му харесва това нещо. От което следват и социални иновации. Тоест, ние сме способни за минути и часове да създаваме групи, да разпространяваме информация до огромни маси хора, да организираме процеси, протести и всякакви други неща, каквито досега не са били възможни. Класическата държавност, такава каквато е описана в старите учебници по право, от които аз съм учил преди 10 години, малко по малко започва да ерозира днес. От една страна заради глобализацията и заради все по-мощното присъствие на транснационални междудържавни обединения и корпорации. От друга страна заради създаването на технологии, които са способни много лесно да минават границите и да палят умовете на хората. Знаете, например, арабската пролет, която проникна през границите на няколко арабски държави и влезе в доста сложна комуникация с външния свят и предизвика неща в страните, които бяха невъзможни в рамките на самата национална държава, до степен, че събориха режимите в тия държави. Конкретни правни решения, които така биха могли да бъдат приложими за криптовалутите. На първо място въпроса за данъчното третиране на криптовалутите. Както казах, правото още не е осъзнало съществуването на криптовалутите, камо ли да осмисли какво да прави с тях, камо ли да приеме своите изменения и допълнения и нови закони и подзаконови актове, които да регулират този феномен. Но така или иначе, правото, което освен всичко друго е задължено да служи на държавата и да укрепва нейната стабилност, се старае да прибере всички възможни данъци, които могат да бъдат прибрани и да не позволи никакви дейности, които биха заплашили стабилността на системата. Това означава, че макар криптовалутата да не е валута, да не е пари, да не е финансово средство, според правото, тя е актив, който ако вие продавате, ще, като търговец, ще дължите данъци за него. Актив, който ако бъде наследен от вашите наследници, не дай си Боже, ще дължат данък наследство за него. Така че той се третира като обект на данъчното право, независимо, че не е материален актив в финансовия смисъл на думата. Във връзка с признаването на валутния статут, банките, платежните системи, доставчиците на платежни услуги, финансовите институции, всичките тези структури са изключително тежко регулирани в посока да се създаде мрежа от субекти с огромни ресурси, които поддържат тежки механизми за контрол и за гарантиране на сигурността вътре в себе си, и които могат да осъществяват сравнително големи икономически обеми операции. По отношение на криптовалутите няма лицензиране, няма признаване, поне в Европа, на нито един субект, който е оператор на подобни разплащания. Тази единица не е допусната до съсловието на финансовите, банкови и разплащателни структури. Но тъй като така или иначе тъкат огромни икономически процеси през криптовалута, може би е въпрос на време да се промени този момент. Във връзка с банковото и финансовото право, казахме, криптовалутите все още не са осъзнати като механизъм, като феномен и най-важното не са поставени под контрол. Затова на този етап те не се признават и не се допускат.
те първо ще се мисли за това как да бъдат урегулирани, ограничени, обезопасени и съответно вече признати. Криминализиране на криптовалутни операции. Днес сутринта се спомена за някои такива случаи. Но така или иначе, един така мащабен икономически обмен с криптовалута би могъл да се разгледа и като опит за заобикаляне на законните платежни средства и за скриване на определени данъчни резултати с цел да не се платят данъци. Или като опит за изпиране на пари и финансиране на тероризма. В този смисъл, това е една посока, в която много лесно може да се върви, когато се разсъждава за опериране с криптовалута, особено когато обемите са значителни и интересни за регулаторните желания на държавата, насочени към това да не позволи значителни икономически процеси да преминават по начин различен от удобните за нея. Така или иначе, в крайна сметка остава свободната воля, гарантирана от технологиите и независимо какви правни регулации липсват или някой се опитва да създава с цел да не позволи нещо да се случи или да модулира случването му по удобен за себе си начин, хората ще продължат да могат да създават свободно софтуерни технологии за споделяне и обмен и за сега няма много сериозна сила, която би могла да спре този процес. Благодаря за вниманието. Сега имаме време за няколко въпроса. Започваме с... Добър ден. Ангел Марчев се казвам. Бих искал да попитам въпрос, който тръгна от третия слайд и продължи до петия, шестия и така нататък, но все пак. Във връзка с това, че очевидно географския контекст на правото се сменя вече и във връзка с технологиите. И вие казахте, че на път или може би натам се върви валутата да се, биткоин да се признае като валута, статус на валута. Считате ли, че сегашното законодателство или по-скоро какви са промените, които трябва сегашното законодателство да се извършат, за да, за да се възприеме биткоин в юридически смисъл като валута или като нещо друго? На първо място държавата разглежда валутата като законно парично средство, което е гарантирано от държавата. В този смисъл тя би се опитала да превърне биткоин в едни конвенционални електронни пари, такива каквито познаваме с всеки използвал от нас със своята кредитна карта или дебитна карта. Ако това се случи, биткоин ще спре да бъде биткоин, ще се превърне в обикновени електронни пари. Никоя държава по света не е способна да преглътне шамара, наречен децентрализирана хоризонтална система, мрежово гарантирана от всеки един от участниците в нея. Държавата, една от функциите ѝ е да създаде и поддържа елит, който е откъснат от обществото и който елит е защитен от стени, за да не бъде по някакъв начин уязвен от обществото, и за да може този откъснат елит да вземе правилните решения в полза на обществото. Малко странна философия, но за съжаление това е психологията на държавността. И тъй като парите са нещо много мощно, с което всеки един от нас ежедневно функционира и които биха могли да окажат огромно влияние в живота на всеки един от нас и на обществото като цяло, държавата не може да се съгласи току така да позволи контрола да си изплъзне. Независимо, че няма нищо по-гарантиращо и по-мощно от гаранцията на всеки един от нас заедно в една мрежа. Всъщност това е най-стабилното нещо, което може изобщо да съществува. Но първият въпрос е по-скоро свързан с психология и с болести, насочени към параноидните отклонения. А именно държавата да разбере, че не е възможно едно общество да го лишиш от решаващата му функция, да я иземеш тази решаваща функция и да я заключиш в едни стени, наречени парламенти и министерски съвети и така нататък. И в рамките на тях ти да
функционираш решаващата дейност, откъснато от обществото си. Именно това трябва да се осмисли и съответно да се приложи в регулациите, за да може биткоин да се превърне в законна валута. По отношение на конкретните закони, които би трябвало да се променят и конкретните мерки, това е по-скоро технически въпрос. Мога и да навляза в него, но едва ли е интересно на залата да обстоятелствени неща да чува. Но принципно това е проблема. Заповядайте. Тук е въпрос. Да, Аз искам да попитам, видяхме фирми тук на сцената, които оперират и правят бизнес с биткоин, предлагат услуги, има отвън също други, които също си показват бизнеса. По какъв начин е регулиран техния бизнес? Мисъл, как си регистрира дейността или има ли яснота, има ли закони в момента, как оперират всъщност? Не съм конкретно запознат с колегите точно как са си решили въпроса, но както и да са го решили, сигурен съм, че така на един технически език, ако мога да го нарека, са решили проблема с така талантливо и изобретателно тълкуване на закона. Най-вероятно те развиват дейности, свързани с търговия с всякакви стоки, услуги и маркетингови, не знам си какви неща и други забранени, незабранени от закона. И най-вероятно имат общи условия за ползване на услугите си или договор, който сключват с конкретния си клиент, в който казват, че клиента се съгласява да купи биткоини или да купи услугата от добива на биткоини. И съответно друг пък доставчик на стоки и услуги се съгласява да получава плащания във вид на биткоини или на услугата от добива на биткоини. Предполагам, че с подобни заобикалки се урегулира въпроса с покупката и продажбата на коини. По принцип, ако аз и ти искаме да купим и да продадем нещо и сме съгласни за стоката и за цената, е много трудно някой да се вклини между нас и да ни раздели, да не ни позволи да го направиме. И ако все пак има някакъв аргумент за забраната това да се случи, това е ако стоката, която продаваме и купуваме е примерно крадена или е незаконна, като оръжие, наркотици, човешки органи и така нататък. Биткоини не са забранени все още като такова страшно и незаконно и престъпно нещо. В този смисъл няма правни съществуващи механизми да се забрани продажбата на биткоини. Аз ви казах преди малко за свободата на стопанска инициатива. Когато не е изрично и конкретно забранено, не може никой да ни спре да го направиме. Използване тази по-скоро мълчанието и празнотата в правото по темата, отколкото конкретна регулация, която дава право това да се случва. Но нека колегите, които са юристи персонално на тези организации, да потвърдят нали, точно какъв е механизма. Предполагам решения различни. Той като художниците, всеки художник рисува по различен начин. Колегите юристи също понякога творят и сигурно са измислили механизъм да законово да обезпечат тая дейност. Но в рамките на тая посока, дето ви казах. Привет, аз съм Иво Зашев и ме интересува каква точно е разликата между всички игри, които са с фримиум модел и в който можеш да си купиш валута, без да даваш допълнителна идентификация, кой си, да се снимаш с личната си карта и така нататък. Но в същото време, ако искам да купя биткоин, дори $10, аз трябва да прекарам доста време в това да верифицирам кой съм. И също така има един екшенджер, известен като Virlox, където мога да купя тяхната валута с кредитна карта и после тази валута да обърна в биткоин. И там не се изисква тази допълнителна верификация. Честно казано, не съм запознат с конкретните игри, които споменахте. Предполагам, че те се подчиняват на законодателство различно от българското. Може би в зависимост от това къде е позициониран сървъра им и спазват изисквания за идентификация съгласно местното законодателство. Въпреки, че те са длъжни да спазват българския потребителски закон, след като вие сте на територията на България и от нея достъпвате техния сървър.
Но като цяло, в финансовия свят и в контекста на борбата с тероризма и изпирането на пари, има изисквания за идентификация на лица и операции, когато стойността на операцията е над определен размер. Това основно е момента, в който се изисква идентификация, за да може да се блокира незаконен процес и съответно да се подведат под отговорност хората, които се опитват да извършват такива неща. Иначе в рамките на малки суми не би трябвало да има подобни изисквания. Но пак казвам, не знам за какви точно неща говорите. Не ви чух. Всеки ексченджер, почти всеки битстамп, примерно, или така нататък, тези изисквания ги има. И не зависи от сумата, дали ще е 5 или 10 долара. И в PayPal, примерно, дали сумата е 2500 долара, до която без допълнителни верификации би могъл да купиш PayPal на такава стойност. Но в биткоинсата не е така. Честно казано, съм озадачен. Това, което аз знам, е свързано с апдейтване на портфел до извършените транзакции, нищо повече. Не съм чул за такава верификация, не знам за какво става дума, мога да проуча допълнително. Добре, имаме там въпрос, че... Благодаря, здравейте. Казвам се Марин Зъздров. Въпросът ми е, ако се занимавам, да кажем, с майнинг и печеля от това, че купая биткоини. Дължа ли данъци? И ако дължа данъци, защото би трябвало, аз печеля все пак, ако понеже е в биткоини, аз печеля в биткоини, трябва ли да ги декларирам? Благодаря. Правото, както споменах, все още не знае, че съществуват биткоини и не знае какво да прави с тях. Специално по отношение на данъците, на този етап има един спор, подлежи ли на данъчно облагане сделка с биткоини, продажба на биткоини най-вече, по отношение на ДДС. И не е ясно е ли платежен инструмент биткоин или не. Има спор по темата. Що се отнася до корпоративното подоходно облагане и облагането доходите на физическите лица, там дължите данъци в момента, в който реализирате финансов резултат. Тоест няма значение дали сте продали биткоини или нещо друго. Ако имате, в зависимост от счетоводните ви показатели, има положителен финансов резултат, върху него по общия ред дължите данъци, така както бихте ги дължали от всякакви други дейности, от които сте реализирали печалба. Но самите биткоини не е ясно какво са и правото ни от една страна ги признава за актив, от друга страна не. В смисъл от друга страна не ги забелязва. И специално с ДДС, когато има една дефиниция, нали, кога операцията е облагаема, и това е когато тя е от данъчно задължено лице на територията на страната, има пропорционалност между разместванията на благата. Има свързаност освен това между тях. В този смисъл, ако вие продадете 5 биткоини и получите еди колко си лева за това, това ще е третирано от ДДС операция, тъй като има конкретно разместване на блага и плащането е за да ви се да бъдете възнаградени заради това, което сте дали в случая 5 биткоина. Закона не го интересува, че вие давате биткоини или нещо друго. Интересува, че получавате приход от това. Добре, там имам въпроче. А между другото, аз знам, че имаше някаква комуникация с НАП по тази тема. Ако някой от присъстващите е запознат, може би Боби, с това какво са казали по тази тема и може да допълни, просто мога да му дам. Аз точно върху това нещо, да. Тълкование на НАП говорих. Те просто са си измили ръцете и до голяма степен са повторили закона. Те самите не знаят какво да правят. Пак ви казвам, няма правна яснота какво е биткоин и как да бъде третирано. А НАП нямат право да
кажат или да мислят или да правят нещо, което изрично не е посочено в закона. Тоест, те по никакъв начин не са надградили на това, което просто го пише в закона. Нямат право. Нямат право. Да. Те имат право единствено да дадат разяснение и да помогнат за по-точното тълкуване. Там въпросът. Да, ако приключихте, вие много хубаво отворихте темата за съда, мен точно това ми беше въпроса. Тъй като в правото, когато законодател не си свърши работата да даде съответните дефиниции, нали, в крайна сметка, когато спора стигне до съда, той трябва, ще трябва да направи това. Има ли вече в България някаква форма на практика за биткоин, не само за доколко са легални операции с биткоин, когато изобщо не е някакъв въпрос с биткоин, свързан по какъвто начин с биткоин стигне до съда, по какъв начин съда всъщност разбира ли също какво е това биткоин, по какъв начин реагира и. Да, има ли каквато и да е практика на съда? На съда му е трудно да разбере в повечето случаи какво е имейл и какво е логове от файлове, от сайтове, камо ли нали, за такова нещо като биткоин. Доколкото ми е известно, няма сблъсъци между биткоин и българското правосъдие. Има една конфискация на голямо количество биткоини, ако не се лъжа 300 коини, от сървър по операция на ДАНС с някакви чужди служби за сигурност, съвместна операция, в която са разбили някаква мрежа за фалшиви, за незаконни дейности и са конфискували въпросната сума тук в България. Но конфискацията е била просто по линия на общите правни разпоредби за изземване на всичко придобито от престъпна дейност. Тоест, дали ще е биткоин или ще е нещо друго, няма значение. То просто се изземва, когато е придобито от престъпна дейност. Разбили са кодове, разбили са сървъри. В смисъл, използвали са по някакъв начин и пароли. Може би те са подслушвали дълго време хората, които са участвали в тая мрежа. Те не са само от България и от други държави. И са разполагали с доста ясна информация какво правят. И конкретната операция не я познавам, разбира се, нито съм от ДАНС, нито имаме право да изобщо да обсъждаме такива неща, но са иззели, това поне излезе като официално съобщение. Добре, имаме време за още един въпрос, последен. Така, господин, добре, айде, и двамата може да зададете въпрос тогава. Само, че бързичък, много бързичък. Така, въпросът ми е следния. Човек, който произвежда биткоина, и го продава съответно на борса. Когато продаде биткоина на борсата, доколкото разбрах, борсата примерно плаща данък за това нещо, но доколкото разбрах и самият човек, който си продава биткоина, дължи данък върху това нещо. Правилно ли съм разбрал това или... Човек дължи данък върху доходите си, независимо от какво ги е реализирал. И ако вие придобиете доход от биткоин, трябва да платите като физическо лице по общия ред данъци за своите доходи. Въпросът ми е такъв, има ли възможност, понеже в момента виждаме биткоина като нещо, което е, така да се каже, пръчката между спиците на държавата и банковото дело. Какво е този конфликт? Има ли някакви наченки за развиване, т.е. да стане ясно, защото постоянно казвате, че не се знае какво е това биткоина. Едва ли не то не съществува. Има ли някакво развитие в тази част? Европейския банков орган, ли, как точно му беше наименованието, беше издал едно указание, че биткоин е нещо страшно, рисково и ви съветваме да не го ползвате. Това беше едно официално такова становище. Германия, техния, пак не знам точно как му е наименованието банков орган, беше издал тълкование, с което признава биткоин за материален актив, който подлежи на данъчно облагане. В далечния изток, Сингапур, ако не се лъжа, забраниха биткоин с закон, въобще криптовалутите. В Китай Китайската централна банка обсъждаше възможността за признаване на биткоин като валута на държавно ниво, но обсъждаше в някакви вътрешни така, разговори, не се е стигнало до официални действия. В САЩ Конгреса, ако не се лъжа, също беше признал биткоин за материален актив. Но не съм сигурен дали като официална позиция или само някакво становище на някаква част от сенаторите.
Това са долу-горе известните ми до този момент формални изявления по темата. Така или иначе, след като мащабни финансови и икономически интереси тъкат през едно такова нещо, то няма как да не бъде забелязано рано или късно и няма как да не бъде урегулирано. Нали, никой няма да си позволи да просто да закрие едни такива процеси. Да благодарим господин Илиев. С аплодисменти.